Не се страхувай с автоиводещ Васил Василев на 11 ноември, очаквайте. Не сме мършан, народ сме. Докато в театъра се гавият с българите, отвън хората се вдигаха яростно срещу позорната пиеса и целия антибългарски заговор. След изборната каша у нас все повече вкисва. И системата, и играчите са провалени безвъзвратно. Какво да се прави? Ще бъде ли Тръмп шансът за свободните хора и цивилизационните ценности? Анализ на Васил Василев. В студиото Недялко Недялков, журналист, издател, създател и бивш собственик на сайта ПИК. С коментар «Объркани ценности, объркани хора, мрежи от зависимости и натиск у нас и по света. Как ще върнем нормалността и смисъла?» Гледайте ни! Това, което чуете тук, другаде няма да го чуете.